Твоите думи губят цялото ми време и боли ме от лъжите ти към мене. Не дей ми казва, че ти липсвам, защото болката ми пак ще ти приписвам. Всеки светъл лъч ми озарява спомените, в които пак с теб сме само двама. И гласът ти пак ме наранява, оставиш с него в мене е силна дълбока рана. И драма пак след драма всеки ден повтарям, просто всичко ти оставям. Нещо пак не ти достига ли, че след мене искаш следващи? Любовта ми тя не стига ли? Убиваш я с моите сълзи, с моите сълзи. За 5 минути 6 пропуснати обаждания. Защо звъниш ми, знаеш ли ти самия? И 300 пъти да ме търсиш няма да ти вдигна. Вече спирам да съм толкова наивна. Не мога да заспя и да си простя, че първата любов оказа се лъжа. Спокойно вече свикнах, може би с това. Всеки път да ме заменяш чужди